се обработва. Ако е царевица, ако е пшеница, обикновено се изгорява по-надълбоко, за да може тия плевни, които са пораснали, да отидат надолу и да загинат и да остане само почва. След това следва сеитба. Сеитбата включва засаждането с семена. Може залесяване, защото ако е верно, ще го засадиш, нали? Ако е семе, ще го засееш. Сега, преди да продължим напред, трябва да знаете, че всяка една култура си има место за отглеждане. Например, ягоди не могат да станат поле. Има место. В полето, нали, това сега да няма такова. Някакви насъждения, продължаване си имат като пипея. Защо там условията на почвата са други? Там не се назема почвата, това е пълнително. Това е такава радост и се въпроса. След това